Готово. Здравейте, аз съм Тремикс 3, това е VC4, той се пише LA4RR10, там нещо си. Клипът ще е за PvP-то, как са биен с някакви букуци. Оп, трябва да се репайр на сета. О, яра видим. Остава весело, кажи здрасти. Здрасти. Яра ги видим на някой дечка. Хай на YouTube. Никой не казва за сега. Бахте букуците. Е, подреждайте ми те, годи не пъли ти ги оставя в ето чест. Не ми, не знам къде бяха. Е, бахте чест, не мога намира. А, ето ги. А как се обичам с тих? Их, майко, как да не. Аре, това не спомна да ходим на PvP. Ако искаш да ти репарна и ти ми кажи. Yeah. Аре, бе, what the fuck, бащи лага, майна. Но лаги, бе, брат, то сервер. О, яра видим ни Марчо. О, умираш, умираш, умираш. Умира, умира. Чай сега. Sunrise, може... Опа. Яра видим дали ми дава флай. О, мага, не е дава още. Човека лев надолу. Ой, лай, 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 бият се долу. О, шет, о, мерси. Мерси. О, да, веско, аре, бе, с лайч съм. О, мага. Аз ще ги бия. О, о, да си взимам ли лък сега? О, отивам на холма, аз да си взема един лък и ги цепа отгоре, въртле. Има ли някой стреле, че ми трябва да стреле? А, бах ти лага, бе. Луковите къде са бързо. Лук, лук, лук. Уф, уф, уф. Тоз пък не е той, бе. Един много жесток меч имам. А лук да изнявам се. Че ми петия или шестия клип, не знам, вече не ги броя. А лак. Човек, Гош краде. Мага, не мога да се намира луковите. А, чай малко. Ех, сам пробе. Не, бе, сега оправим къщата и така. Не, бе, ничего правим, искам да кажа. О, вот да. Нещо много тъмно. Знам, бе, после си Фулбрайт. Не, бе, че има си ръка на пистолета. Не слагай. Чакай. Иди бах, лагам. Е, няма ли зомбита, бе? Е, бях убил един дипажо, братле, човека с диаманти, не сето ясно с него. По 10 началната има всеки. О, къща на вещица, братле. Тъпа се, о, мага и не е гриф. А, май гриф е, навай. А, извинявам се, обърках. Брадвата кърти. С 10 въпроса в момента. Найс, найс. Чая видим някакъв варп. Warp, warp. О, има прасета, обаче няма такива глупови скелети. Така, отгоре да видим нещо, жда да се... О, намерях тикви. Аре ги взем. Туп, туп, туп. Искаш ли ти кой веско да се сложим на главичката? Ха! Аз ще накарам един да ме енчантне на ало. Виж, има косъм секси, бе. Фешен съм. А, фешен ли съм, а? Тоест, ти кой да може да бе, знам. Това е къща има. Знам. А, не. Някой си правя... О, мъгът, къде има лава, лава, е. Намерях кощ.
Ей, изнервям му, брат. Бях хвърлял един стак, голден епъл с братле, защото се обърках и админа ми вика, е спокона ти. Много лаги, бе, шутей, никой не е лаги от тъй. Чай, Гошо ми писал. Йо, някакъв само ми спами. И сега ще ги убивам на ПВП с лука пюнк от най-високия връх на колата. Ще той то сме телепорт на мега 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 евент. Тил съм райс да ти хелпя. Хумър се взема, братле. Ча видим в коя минута е клипа, защото оф, пак ми спълна трея. Оф, голден Apple, голден Apple, са ето ги. Човек, аз имам 20 голден Apple, че ми трябва. Е, я гледай, колко ти би това? Опа, чай, че. Ресет, ПВП, трио. Колко ти би лъка ми? Служи си и дълма каската. Едно, две, три, туп. Е, ми ти с дъма сета е, кой искаш. А, аз ти имам... О, гощо! Ей, сега е да. Нямате да ги ранах, не разбрали. Гош му я влези. Сам едно. Мамо! От раз го убих. Охо, тъй ли бе? Тъй ли бе, букук? Тъй ли бе? Изяри ме го. О, изяри го, изяри го. Човек сета ми енчантал. Майка му да е! Виж, бе здрава! Да не псуваме в този клип. Туп. Опа! Чая, Гошо деве! Чая малко сега. Гошо даз... О, даза! Аз като играя, брат, нищо не виждам. Явно с няма, няма евент. Ай, жалко. Бигуе, бигуе. Аз му щупех сета.